Здравейте! Аз съм Шенол Куртов от град Сопот. Честит 1 ноември, Ден на българските будители. Това е литературното четене "Стани, стани, юнак балкански". Първото ни стихотворение ще бъде "Стани, стани, юнак балкански" от Добри Чинтулов. Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди. Срещу народа отомански ти българите поведи. Че сълзи кървави пролива, в робство мили наш народ, високо той ръце простира, да го избави вишний Бог. И тъй ние много търпяхме, но стига толкос да търпим, да бъдем пак каквито бяхме, ил в синца да се изтребим. До кога, братя, да се губим? Защо да се не съберем? Та нали вечно ще се трудим, ил робство в синца да умрем? Я вижте, братя, погледнете на ближните нам племена, от тях добър пример вземете, как си прославят имената. Станете, братя, ви станете, начало покажете ви, и сабите си запашете, и помощ ще ви се яви. На помощ сърби, черногорци с радост ще се затекат, а и от север храбри руси тоз час ще се появят. Догде е мъничка змията, елате да се съберем, с крака да изтрошим главата, свободни да се назовем. Да стане лева наш балкански, от него вятър да повей, та полумесец отомански под тъмен облак затъмней. Да си развием знамената, да светне нашата земя, да си прославим имената, да гинат турски племена. Благодаря.